Браво, майстори, браво! И продължаваме. Отдолу са специалните поздрави към юбиляра. Ако обича Мария Колотов. Мария. Най-малката ключка. Мария. От Юлия Пикова специален поздрав. За юбиляра да бъде жив и здрав, за всички уважавани гости. Внучка, за своя дядо Славович и любов, за всички гости, още една пара пристига. Само за юбиляра, довел са 100 махнало за нало. И за Юлия Пикова. Айде! Айде, кралица, Амато. Петричански кючек иска, добре. Айде за внучката, за Катрин. За родата от Петрич, за фамилията. Я съм майсо! Айде да видим сега. Лудо Редо. Айде, Петрич! Петрич на сала. Я съм. Добрите на дансинга. Браво, браво, браво! Яса! За фамилията Петрич специално. Яша майстори. Яша. Огилка за Луича си Сергий специално. Той поздравява за уикенда, за специално юбиляр на цялата фамилия. Айша. И от най-красивата внучка, от принцеса Катрин, сравнодиш любов с носка по Семеняно, салат полоса и за всички приятели гости. Кралица, Амато майстор, оригинално си. Най-шугарелно шкаке, Карл Папус, Карл Осани специално. Нека трибаке. От Гюлка със Сергий се задекава от специален поздрав. Само е фамилията на Петри. Яса. Як, тото суряк, шана баба, як, тото суряк, гечо брав, як. Тото суряк, шана баба, як, тото суряк, яша. Капела помаке, леле шагаке, свестина на милиония. Келела, вишуши черела, вишуши шайкалица. Капела помаке, леле шагаке, свестина на милиония. Як, тото шуряк, шана бараняк, тото шуряк, гечо правяк, тото шуряк, шана бараняк. За принцеса Мария много специално Яша.
продължаваме с внуците, внучките. Отско ще водим хорото. И така, скъпи уважавани гости, настъпи най-сладкият момент от тази вечер, а именно юбиляра да духне своите свещички. Айде, майстро, ла мажор, няма. Ще помоля всички уважавани гости да се изправят на крака и да запеем всички заедно Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Честит рожден, честит рожден, честит рожден, честит рожден. 50 години Авдиве, айде майстро. От името на всички уважавани гости и фамилия, от твоите скъпоценни дечици и внуци, на първо място ти пожелаваме много здраве, много щастие, много успехи, ами най-може на 100 годишният юбилей, отново всички заедно тук да ни събереш и да отпразнуваме столетието ти. Бъди много жив и здрав, а което ти на сърце, да ти на ръце, пари, коли, злато, берекет, от всичко по-много, останалото ще си окупиш от магазин. Ове със словоство. 70 години, а ти бе, Туркения да те бе, одебел те нето с ти бе, те миладинес, не по-малко майстро, 70 години, а ти бе, Туркения да те бе, одебел те нето с ти бе, те миладинес, Robos do Sinha, dale Robos do Sinha, tot celo životu same que tinha. Robos do Sinha, dale Robos a China, tot celo životu same que tinha. Assim eles leva, les que casa šedla. Dale do Sinha da moto, a me calva, topiko. Assim eles leva, les que casa šedla. Dale do Sinha da moto, a me calva, topiko. Jasza. Оскъпоценните братя, оскъпоценните сестри от цялата фамилия, само съм бил юбиляра, самата лоса. 50 години, а ти бе, Туркения да те бе, от тебе те нето с ти бе, хиляди деца бе, 70 години, а ти бе, Туркения да те бе, от тебе те нето с ти бе, хиляди деца бе. Robos do Sinha, dale Robos a Chile, tot celo životu same que tinha. Robos do Sinha, dale Robos a Chile, tot celo sa stirbe ale que tinha. Pazinele estema, les que casa šedla. Dale do Sinha da modu, a me calva, topiko. Pazinele estema, les que casa šedla. Dale do Sinha da modu, a me calva, topiko. Jasza majstru.
специално. Дева, састиме, Тетаря дева, бешаве, Паревиава, Текера, Теда, Подокия, Девига. Дева, састиме, Тетаря дева, бешаве, Паревиава, Текера, Теда, Подокия, Девига. Всичко си има Господи, здраве късмети, много пари, моето богатство за моите деца и моите малки дъщеря. Всичко си има Господи, здраве късмети, много пари, моето богатство за моите деца и моите малки. Я съм майстор. Соло динамика. Ще помоля всички уважавани гости, заедно с юбиляра да заповядате на хорото. Все пак за това се снима да стане един вечен момент. Айде! Каня юбиляра, ако не е завършил с снимките. Каша! Че! Къща, парите ти пари, колите ти коли, най-богатия си. Хайде, имаш ромайстро, айде солжа, кичас. Каша майстори, Къщата ти къща, парите ти пари, колите ти коли, най-богатия си ти. Лескере парепа, лескере борда, само с тебе не се мога. Яша, чай! За всички tu momenti, da mesa tutte si trovano movimenti. Haydi sare, ci votare. Dai Marosina, tu momenti, da mesa tutte siamo continenti. Haydi sare, ci votare. Браво, оркестър, браво, супер сте. Най-доброто фотостудио Киро Карател. Така, скъпи гости, оркестър продължава след броени минути нещо истинско за юбиляра, за цялата фамилия, неговите деца да са живи, здрави, благословени. Любов, казвате ми нещо от хубавите песнички, брат, за всички вас, скъпи приятели. След фотосесията ще дадем дума за даруване на всички. Али пиано, сол.
Шукаритано дори само ти кеде на мен, но са стипе уплетено са тетергове, жив ти постар те чалове. Али маги сокерju, али маги скокочи на пену, na sa stola ona svalite, zijani gelomo sa stipe. За всички гости Покрокоци я пену Соске радово край Отиде сара Макита Серано керио Дара клуба Anche so che dico, si caia tu, ho modo di essere sempre, poco ci ha venuto, so che non ho craio, ho di sarà, ma che mi cava, sarà che dico, dara club, anche so che dico, si caia tu, ho modo di essere, заведelo за юбилея за всички гости. Укаритано дори бе, само ти кереламе, но са стипе, определено са бенриовес, жив ти пастар те чарове. Али маги сокеригю, али маги Колко ci напену на стола ona свалите. И така, може за малко внимание, скъпи уважавани гости. Юбиляра, тук от мястото на самата украса, кетеринг украсата, ще има даруване, така че заповядайте тук да се дарувате. Юбиляра. Вече за моето братче, за локата. Скъпи гости, след даруване за юбиляра, моля всички уважавани гости, който не се дарува, да заповяда тук отпред, да се дарува на отдеси и Християн 150 лева. Пепи, къде си бъде? Откри си негото семейство, 150. Пепи, може ли при мен да дойдеш тук, приятели? От Соня и Папе 100 лева. Ключеци. Айде, пожелание, ключека помничка, специално. За мене. За кака пенка, за Вате Висен, а най-вече от тях за юбиляра. И така, 200 лева парична сума подарък от кака пенка от Вате Висен. Айде, още ли. Чиче да изкараш. И аз съм тесно. Само за гата, за Ватело, за специално. Айде, фамилията от Радомир. От Райна и нейния съпруг, от фамилията от Радомир, специални поздрави за юбиляра специално и за всички гости. Яша!
Който не се е дарувал, мога да се повярва да се дарува към юбиляра. Айде продължаваме от фамилията от Радомир, за някакво желание, млада Расини от баба Сианте, Пекинелто КПРВ, специално. Айде, со. От Радомир, и нея съпруг от фамилията от Радомир, 100 лева. Rasine o baba siate, aquí na pecheske o de novembre, aquí na de saber sal generali, sabo de bebe o canales que ferari, mata na pesine o baba siate, aquí na pecheske o de novembre, aquí na de saber sal generali, sabo de bebe o canales que ferari. Eso va Essa família está outrando meu especial, não! Още пари от Мателики и неговото семейство само за рожденника. И така, специален поздрав за най-добрия Чичо! От фамилията от Радомир специално Ерайшо Карека Коске, Мате Лозанешке. И Аманаман, Яса фамилия, Яса Текила Мама, Яса Текила Mama. Somare pare pardinena, Yasha ayde mobra, Yasha ayde mobra. Mesalema, od familie Radomir, Yasha Mesho. Които не са си дали подаръка на юбиляра, да се заповядат тук отпред. Благодаря на оркестъра. Одески семейството 200 лева. Сега има думата Битако. Битако и неговото прекрасно семейство. От дядо Митко, специален поздрав и цялото семейство за юбиляра. Битако. 100 лева парична сума подарък. Това е с 100 за юбиляра. Да бъде жив и здрав и благословен. От Васко, от Емелково, 100 лева. Дедо Роско, 70. Браво, браво, браво. Айде, майстори. Одеско и неговото семейство Десислав. Неговото прекрасно семейство. Само за най-щастливия рожденик. И от Иво и Наташа 100 лева. 100 лева от Иво и Наташа. Нещо петричанско. Точно така. И една пара на оркестъра. От Носите Благоевра. Нещо петричко. Ай, Яша, дай, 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 дай. Одески цялата фамилия само за Дядо Лозан, Ар и Яша. За фамилията Благоеврат специално, дай, още 20 точки на оркестъра, дай,
Kaj? Тук оригинално Петричка на Вуля Маген, Стояне Мерански. Айде. И наша много гостоя и продължава. Шампиона на Италия. Речи си клеме Шалакова Вуля. Опес, кой маят подарявам 150 лева на Виталете, да е жив и здрав. И 300 на оркестъра, Война Враче. Благодаря на оркестъра. Браво, браво. Браво, супер сте, моля, следващите веруващи. И така. От Батко Румен и Кака Нуша, 50, 100, 150 лева. Едно самоковска албанско, една минута. Айде. За Батко Румен, Кака Нуша по 150 лева. Живи здрави да сте, динамично тико. Айде, беби, наша. И така. Кака Виолет от Самоков. Живи здрави да сте и благословени парично на абитурента. Яша е. Ша. И така. От Кака се за това колотета. От кой да каже? Кой ме намали малко? $300 лева от Кака Цецо това котета. Да са живи и здрави цялото семейство. Браво, Генчо. Види га от сестричка на още пари пристига. 150 лева от Самоков, от фамилията от Самоков. От Годисето 100 лева. Ове са сте Мартане. Саме Жуже Малако Самоков. 150 лева. И така, много фамилни поздрави. Ето една паричка на оркестъра и за мен да се е специално за най-добрия брат. От кой? От Краси Черния, от София. 200 лева на рожденика, да е благословен на 100 годишнината пак да се съберем тук. Ами така, от Краси Черния, от София. Живи здрав, Красо. Може, благодаря оркестъра. Коя песен? На Синан Сакич. Може. 6-8. Една песма на Синан Сакич, пожеланието на Ваде Краси Черния. Со. Тикич постоянно. Айде. Kad se vrata skice isto mi kasneta vratit će si ja da ljubav osmeha vratit će se ja da ljubav osmeha Pričeš jedan ti i така, много специални поздрав за минат от София 100, 150, 200, 250, 300, 400 лева, да сте живи и здрави благословени. От Петко Иваника, от цялото семейство, 500 лева. Pričeš jedan ti, veruj mi, moja skitiće za tebi, vrati mi. Pričeš jedan ti, veruj mi, moja skitiće za tebi, vrati mi. От фамилията от София, само за юбиляра, 50, 100, 150, 200,
от Краси Юлия, от Панчарево, само за прекрасният рожденник, за цялата фамилия да сте живи и здрави. Един софийски кючек. За Краси Черния, цялата фамилия. Айде, Яша. Живи здрави, ще уважа. Само да видя ви талента, ще уважа. Ако ли се слуша това, че пеете. И така, от фамилията, от Бисер и Веков Кавакри. Само за юбиляра, от фамилията от Джерман, Парично. От Бисер и неговото семейство, Парично. От цялата фамилия само за юбиляра. Яша, так. Живи прави. От другата сестричка. Много парични преводи и така. Много специални поздрави. От Тони и Тагия, от Благоевград, 300 лева. Живи, здрави, благословен. От Тони и Тагия, от Благоевград, 300 лева. Благодаря оркестъра. И така, от сина и красивата снахичка от шампиона на фамилията. От Стоянчо и неговото прекрасно семейство, от най-добрия син, Дарява, татко си. 300 лева за един подарък. И целият костюм, аплодисменти! Браво, браво! Точно така, общо на стойност. Може. Турски бус. Сол. Саведа деске, саведа яке, шукар чаватовец. Соси. Саведа деске, саведа яке, стояне вруш, шаватеове, печаве, дебуке, парванеда теове. Шукачане, магедадате, мовоки, атрауровева, сикосио, тегашета. Патронески ги фамилия. Тега ихова. Мълчаловани, с кишая укиява, епитая, а ведер лоставаке, соловикна. Шуката и туке, шуката и туке, мълчало, амарона сия. Падае курал, амисимо, веке мола, е камера, олеге мола. Забяна номер 1. Душаве авентуке, сармари лапсартуте, мошаво, авени шапша. Вода е права висима, олески вода, века, ама репик не кересе на лета. Дуйтама те пешас, ама не новиенца, ама не сигне унукенца. Шей! Браво, браво. И така, От Виктор и Милка специални поздрави. Чета. Честит юбилей, Чичо.
да си жив и здрав с цялото ми семейство. Ти си ни бил упорен в хубави и в лоши дни. Бог да те дари с още много дълги години. Аплодисменти! Браво! Кой каза? 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. А също така? Подарък е една хубавостойка за алкохол. Уиски, мента, ракия и 200 лева. Да сте живи, здрави, благословени, 200 лева общо. Браво, Пепи, може ли млада? Един якючек тук за нашия любител Пепи, за Вики майстора, за моя истински брат. Онаймаро майстори от Никалаклия. Точно. Онаймаро. Кигаладъски са паре, ванята призал и паня. Кой? Никогаш! Аз замислете съм чаме дроте. Ела, беби! Ерихийски да не се новяки от Маро поздрав. Яша! Ша! От Гилка, фамилията от Петриш. 200 лева парична сума подарък. Яша! И така, моля за малко внимание. И така, от Сузана Иванско, 100 лева. Получите фамилията 200 лева. Овани специално него семейство 150. Он със сник. Благодаря оркестъра. И така, скъпи гости, сега продължаваме с поздравите от Румен и Сашка за най-готиния дядо. Да е жив и здрави, благословен. 200 лева от Румен и Сашето и една пара на оркестъра. И от Нушка. Дъщерята от Кипър. 600 лева. Вестер Юнион говори. Точно така. И от внучката Ралица 200 лева. Общо на стойност като общ подарък 800 лева. Аплодисменти. Аплодисменти. Един янкючек и стоп. И от кога ти от Германия 600 евро, общо на стойност 1000 лева. Не съм. Беби, ми радост нещо. Оригинално. Новела. Шоу! За Румен шампиона! За фамилията от Кипър и Германия. За фамилията от Германия специално Deutschland, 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 Deutschland. Хайде, моля, следващите даруващи, бравонка, живи здрави да сте. Мароси. И така, моля за малко внимание.
от Юлия Бикова и семейството 150 лева. Петрич държава, буквари да ми меравнески. Мора. От Юлия Бикова, Петрич държава, той има ги със теб. Ша, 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 ша. От най-големата внучка сега и от най-добрия зет от Киро и Надето 200 лева на дядо Лозан да е жив и здрав. От Киро и Надето 200 лева на Виторента да е жив и здрав и благословен. От сина Георги, който е в далечна Сълчева Испания, и подарява на татко си 200 лева в Самоче по Вестър Юнион. Така, един яки чек за Киро и за Надето и за малкият деликат за Гогата. Айяша! Само за братчета, за Киро и за малкия наследник за Гогата, а най-вече за юбиляра! Що ми се вълга с повърче? Айде, майстор, дай ми до! Браво на Киро, браво на Надето. Отстоят отчето моето братче и Зоя само за прекрасният рожденник 150 лева, един кюстендилски ключек за Стоянчо и Зоя. Пускай! Идемо! Браво, браво, браво и така, скъпи гости, продължаваме нататък с даруващите. От Вата и Войкака Наталия поздравява Чичо Лозан, посочи неговият 35-ти рожден ден в Евро. Да е жив и здрав от име него. С ДДС или без ДДС? Друг ючек. Ай, момче, пускай. Двеста лева от иго неговото семейство, да са живи и здрави. Ша, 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 ша. Парична сума подарък 200 лева. Яса.
Иванче от име неговото семейство му дариха 200 лева. Моля следващите даруващи да дойдат тук на сладкото изделие. Поръчковата торта от Сладкарница, неделя София. С 3 вкуса. Ягода карамелче и шоколад. Айде, моля следващите даруващи, който не си дал подаръка, да се обявят тук при аудиторента. Всички на едно истинско хорце от оркестъра за всички вас. От кой? Добре, айде. От Генето и от Деска за цялата фамилия на юбиляра. Айде. Народно хорце. Айде, Подина, Селена, държава, Подина. Стоп. Извинявай, Геленце, само даруваше да видим какво желаят. От моето братче Бокът и неговото семейство за Дедо Лозар, за цялата фамилия парички на оркестъра 150 лева. 200 лева корекция, извинявам се. Ще повторим битиви репортерите по нова телевизия. От Дупница за цяла Стара Загора. От Бокът и цялата фамилия. Френската гимназия на славите ли воле после пригответе за моя брат народното торо. Да. Само Богът и неговото семейство 200 лева на рождение.